Представете си, че във вашия град, в местното йога студио, се появява нов мистичен учител. Този симпатичен и загадъчен мъж с многозначителен поглед бързо привлича вниманието на всички. С лекота се вписва в графика на студиото и започва да пленява хората с истории за други светове и утопични измерения. Вмъква намеци за непознати и редки ритуални практики за духовно пробуждане и астрални пътувания. Скоро разкрива, че не е просто човек като всички останали, а проводник на същество от по-високо измерение, дошъл да даде на търсещите и достойни ученици знания, които да помогнат на посветените да се освободят от ограничената материална реалност. Скоро той става невероятно популярен и започва да преподава медитации за астрално пътуване. Той уверява последователите си, че може да ги отведе в други измерения, където ще намерят истинското просветление, но са нужни по-специални и скъпи практики, които изискват арсенал от консумативи и артефакти. Това, което последователите му не подозират, е, че освен обичайните кристали и ароматни пръчици, той е обучен алхимик, специализиран в създаването на сложни смеси от древни шамански растения и модерни психоактивни вещества. Той е профилиран в изкуството да прави халюциногените да преминават кръвно-мозъчната бариера по всички възможни начини и форми. Знае как умело да ги вкарва в телата на последователите си, без да заподозрат. Всяка негова сесия е различна и интересна, за да поддържа любопитството им, както и да прикрие истинския източник на висшите им преживявания. Един ден им подава свещен масала чай, друг път ги черпи бисквитки, наситени с микродоза гъби. Ритуалите включват и групови масажи за отблокиране на сърдечната чакра. Тя е ключова за достъпа до другите измерения, казва той, позовавайки се на общоприетите духовни принципи. Следващата стъпка е приемането на тялото и трансцендентирането на първичните ограничения. Възможно е някои от най-напредналите да получат привилегията да се съвкупляват с мощен дух и дори да заченат индигово дете. Казва той с изменен глас, имитиращ съществото, което на теория говори през него. Жадните за просветление и примесна абстиненция се съгласяват без капка съмнение и тантрата започва, а телата се напояват с лубрикант, наситен с халюциногенен разтвор. Химичната му комбинация, пригодена за тези цели, ги вкарва в директен транс, правейки ги готови за безсрамен тантричен пир, в което границата между тела и илюзии е тънка. В други практики той разрежда етеричните масла с неговите субстрати, които те вдишват чрез ионизатора за въздух. Той дори стига до там да добавя веществата в инхалатори с хималайска сол в една от сесиите за прочистване на белия дроб. Дава им да шмъркат рапе, което уж е с леки индийски билки, но всъщност пропорцията на халюциногени е доста по-голяма. Провежда им какао церемонии, където свещеното какао също е обогатено с неговите суплементи. Всички се самоубеждават, че се свързват с висши духове, въпреки че някои просто се наслаждават на ефектите на дрогата или като коне с капаци следват тълпата от превъзнесени, потвърждават, че имат преживявания, за да не изглеждат, че вибрацията им е ниска. Естествено, всеки оспорил липсата на провидение бива тактично обвинен, че има слаба чакра, която трябва да бъде отворена в допълнителна индивидуална скъпоструваща сесия. В тази част на практика ученика бива индоктриниран с психоактивен коктейл, съпроводен с хипноза, подобно на МК Ултра. Хората, изгубили се в илюзия и дълбоки халюцинации, гордо се възвеличават, че са нещо повече. Постепенно хората започват да се пристрастяват и да изпитват нужда да се връщат отново и отново, защото само в неговото присъствие успяват да усетят връзката с висшите измерения. Вкъщи, колкото и да се опитват, ефектът така и не се проявява. Гуруто ги убеждава, че това е така, защото само той може да канализира специалната енергия. Докато последователите му се издигат все по-високо в облаците на илюзиите, неговите джобове започват да натежават, заземявайки го все по-плътно към земята. Сесиите стават все по-скъпи, защото енергията, която канализира, става все по-силна, както и толеранса на рецепторите им към дрогите. Оправдава новите цени с скъпи предмети, спомагащи канализирането. Медни бижута, кристали, силициеви жици, скъпи чайове от редки растения и други, облечени в сложна терминология атрибути. Последователите, поддържани от неговите смеси, остават напълно зависими както от ученията му, така и от магическите отвари, които той така ловко им сервира под различни форми. Гуруто внимателно увеличава дозите, знаейки точно колко да им даде, за да не е твърде очевидно. Но всичко има край. Когато вече е изцедил максимума от тях, и емоционално, и финансово,
Той изчезва също толкова мистериозно, колкото се е появил. Оставя последователите си да абстинират не само от загубата на идеализираната духовна посока, но и от халюциногените, които ловко им е вкарвал под носа и през носа. Без гурото те остават изгубени, разочаровани и ограбени, както духовно, така и финансово. Далеч от тях, той преброява на тежалите си джобове, пълни с пари, планира следващото си приключение в нов град с нови жертви.